Славов и малко ми е мъчно, че не го гледам в очите тук в студиото. Здравейте! Здравейте на вас и на слушателите. Винаги имам един и същ въпрос към слушателите в началото и към, разбира се, нашия гост. Как сте, как я карате? Но сега е вирусно, малко болно време. С една дума, как сте така в много семпъл вид? Ами в болници съм, възстановявам се, надявам се скоро да оправя. Аз искрено ви го желая и ви благодаря, че при тая ситуация, въпреки това не се отказахте от уговорката ни да бъдете наш гост, макар и... За мен е удоволствие. Да. Кажете ми, какво се случва в ИСУЛ, имам предвид по време на месец ноември, един традиционен месец, в който мъжкото здраве е на преден план. И малко статистика, и малко ваше наблюдение като опитен уролог, хирург. Увеличават ли се проблемите на простатната жлеза? Разширява ли се, както се казва, ареала на болни хора, страдащи хора? Твърде често ли се среща рак на простатата? Много въпроси ви зададох, но вие сте достатъчно подготвен човек, за да може да обобщите всичко това. Ами, както е известно, в ИСУЛ беше създаден център за съвременна диагностика и лечение на рака на простатната жлеза, по-точно на туморите на простатната жлеза, за което с помощта и по идея на бившия министър на финансите Муравей Радев и по времето на господин Кирил Ананиев, който беше министър на здравето, се отпусна инвестиция за създаване на този център, благодарение на който в България започна рутинно да се извършва така наречената брахитерапия с ниска мощност на дозата. Историческата истина заслужава да се каже, благодарение на тази инвестиция се оборудва клиниката, която достигна европейско ниво. Създаден беше и функционален кабинет, в който се извършват над 600 цистоскопии годишно. Освен това и уродинамики, има 5-канален уродинамичен апарат, има хибриден лазер, неща, които са съотносими към една европейска клиника. Благодарение на екипа, кой изпълнителния, ръководен от доцент Еленко Попов и в началото доктор Габровски, Галин Вълчев, медицинския физик, които бяха на обучение при професор Лукашко в Братислава. Там е един от мощните центрове в Европа с над 1500 брахитерапии при ранни форми на рака на простатната жлеза. В последствие се включиха и други колеги, буквално като втория екип, медицинските физици Катя Сергиева и Бранимира Стоева, както и младите колеги, доктор Кащиев, доктор Бошков, доктор Дмитренко. Така че от 3 години рутинно тази дейност се извършва и има вече над 80 случая на брахитерапия с ниска мощност на дозата. Повтарям, един прекрасен иновативен метод с голямо бъдеще, който в 20% от случаите с рак на простатата в една Америка се прилага, включително и на пациенти от много висок ранг, едни от най-богатите хора, правителствени служители и така нататък. В Европа този метод струва повече от 20 000 евро, но ние, благодарение и на помощта на Министерство на здравеопазването, отдела по лекарствена политика, замминистър Бакал Иванов беше много ангажиран, успяхме да реимбурсираме така наречените зърна. Тези перлички, които всъщност се... Точно така, които се поставят в простатната жлеза и облъчват самата жлеза само за 6 до 8 седмици. И то е еднократна процедура, която съхранява и континентността, и потентността на пациента, особено при по-млади мъже. Именно в този ред на дейности, които
извършваме от няколко години. ИСУЛ провежда ноември месеца на мъжкото здраве и безплатни прегледи за ранна диагностика, профилактични прегледи за рак на простатата жлеза. И мога да кажа, че първите 20 на дни, 2 седмици, 3, минаха поне при мене над 20 човека и при 3 от тях установихме наличие на рак на простатната жлеза, които ще бъдат последствие включени по програмата за брахитерапия. Има прекрасни колеги и експерти и специалисти. Екипа е много всеотдаен. Тук трябва да отбележа и работата на анестезиологичните екипи, които е много важно. Да, това е екипна работа и разчитате на колегите. Абсолютно. Да. Това е мултидисциплинарен подход и не случайно пациентите се разполагат обикновено в клиниката по лъчетерапия, защото самата клинична пътека, която е недостойностена, искам да кажа. Но това е друга тема. Но с това се гордеем и можем да са доволни българските пациенти, че имат целият арсенал от възможности за лечение на рака на простатата. Точно така, да. Всъщност, вие сте единствен център, извинявайте, че ви прекъсвам. Да. България и дори на този регион и на Балканите. Сме единствен център и вече има интерес от Северна Македония, от Сърбия пациенти да идват. Защото цената, на което доплащат българските пациенти, за съжаление, има един консуматив, който няма как да бъде покрит от здравната каса и от Министерството, но това е около 2500 лева, съотнесено към 20 000 евро в Европа. Да. Абсолютно прав сте. И се постига 96% излекуване, което е най-важното. Това е уникално висок процент. Така е. И не се налага след брахитерапия последващо лъче или химиолечение? Значи, единични пациенти е възможно да се наложи, затова те се диспансеризират. И хубавото на болници ИСУЛ е, че има затворен цикъл. Има собствен диспансер за онкоболни, има мощна клиника по онкологична медицинска онкология начело с професор Троянова. Има клиника по лъчетерапия начело с доцент Василева, които са много съотдайни в своята дейност. И това затваря цикъла на онкологичните заболявания. Да не говорим, че при нас работи един от най-добрите патолози, доктор Терзиев. Така е, да. Аз ако не бъркам, като че ли първите операции, по-скоро процедури, които приложихте в смисъла на брахитерапията, ги правихте с своите колеги от Словакия. Точно така. Дойдоха професор Лукашко заедно със своя екип и първите 2-3 брахитерапии с тяхна подкрепа бяха извършени и вече за близо 3 години сме извършили над 80 такива процедури. Наблюдавате после пациентите. Вие самия казахте, че има висок процент на излекуване. Определено към 96%. Слушате седмичното издание на програма Христо Ботев, посветено на здравето и днешната тема с гост академик Чавдар Славов. Здравейте отново, академик Славов. Здравейте. Кажете ми, за да бъдеш добър уролог, трябва ли да си добър, бих казал, отличен хирург? Първо трябва да си добър лекар. Да живее с професията си, а урологията е хирургическа дисциплина. Близо 30% от хирургическите заболявания са домейн на урологията. Така е. И без да влизаш в операционна, без да правиш и някои процедури, аз не виждам как може да бъде уролог някой. Да. А преди да се стигне, всъщност един въпрос, който малко изоставих за следващото ни включване, т.е. за този разговор. Вид операция ли е прилагането на брахитерапия? Оперативен метод ли е? То се води оперативен метод, но е вид процедура, която е съотнесена към така наречените фокални терапии. И всички съвременни научни форуми отбелязват, че в бъдещето на терапията на простатния карцином е точно фокалната терапия.
Разбирам. Ние вече сме изпреварили, така да се каже, тези събития. Тогава да минем и на малко по-класически терапевтични методи. Преди да стигнем до брахитерапия или до хирургия, до операционната, колко често мъжете трябва да ходят при уролог? Какви са първите симптоми, които трябва леко да ни отворят вниманието, да не заострят сетивата? Много важно е да се каже, че близо половината, над 50% дори, са безсимптомно протичащи. Да. Затова още от 2010 година моя милост, качеството на национален консултант по урология, заедно с националния консултант на общо практикуващите доцент Киров и с тогавашното ръководство на Министерството, въведахме профилактични прегледи за мъже над 50 години. Т.е. да си направят един туморен маркер, който е елементарно вземане на кръв, преглед при уролог и, ако е необходимо, биопсия. И след това започва мисленето за терапия. Тук искам да отбележа, че благодарение на тази апаратура за брахитерапия, която оборудвахме клиниката, ние на практика въведахме модерната биопсия. Т.е. трансперинеална фюжън биопсия, за което има специални софтуери, има апаратура, което отделно се продава, но ние на практика с тази апаратура извършваме тази фюжън биопсия. И не е необходимо да се купува специална апаратура за тази цел. Добре, няколко думи за това какво представлява, вие му викате ДПХ, доброкачествената простатна хиперплазия или просто казано оголемената простата. Как се лекува тя? В диагностицирането задължително ли е туширане, един класически метод, на който повечето ваши колеги държат? Доброкачествената простатна хиперплазия е състояние. То настъпва непосредствено след съзряването на мъжа. И ние в нашата практика сме имали елементи на доброкачествена хиперплазия и при мъже на 20 години, на 25, без да дават някаква симптоматика. Доброкачествената хиперплазия се лекува, когато се проявят симптоми, които са известни на всички, затруднено уриниране, често уриниране, и когато се появят и други критерии, като кървене, задръжка на урина, се пристъпва към оперативно лечение, което може да бъде по всякакъв начин. Преди това и лекарствено, разбира се. Да, терапевтично с лекарство. Що задавате ми въпроса за ректалното туширане. То не е наше приумите. То е световен елемент от прегледа на един пациент, който има проблеми с простатната жлеза. Защото при 15% от карциномите на простатната жлеза, при които туморният маркер е нормален, се открива наричана рак на простатната жлеза, и то след палпация и съответно извършване на ядрено-магнитен резонанс. И се доказва с биопсия. Има ли, понеже споменахте няколко пъти туморен маркер, така наречения PSA, има ли понякога фалшиви подвеждащи показания? Примерно висок PSA, а няма проблем с простатата и обратно? Има, но аз не бих ги нарекал фалшиви. Те са част от други заболявания, като възпаление на простатната жлеза, силно оголемена простатна жлеза и най-вече простатна жлеза, растяща навътре към пикочния мехур. Така че за това е нужно прегледа при уролог, за това е нужно и туширане, за да се направи ясна диференциация и оценка. Да. Както казах, освен Movember, днешната среща наричаме и време за мъже, но ние мъжете сме толерантни и уважителни към така нежните половинки. Кажете няколко думи за женското урологично здраве и кое е най-големия бич там? Най-големия бич при жените като урологичен аспект, и не случайно има такъв сектор Female Urology, т.е. женска урология, е изпускането на урина. Инконтиненция. Инконтиненция. Тук скоро се появи много хубава разработка за инконтиненция при бременни, което е
За първи път се прави като проучване в България и е на световно ниво и дава препоръки как това нещо да се избегне. Разбира се, това е крайно неприятно една жена да се изпуска. Да. Това е основната част от женската урология. Всъщност урологията до голяма степен да влияе на качеството на живот, нали? Безспорно. Да, да. Дамите обикновено отбягват дълги пътувания, така самоизолират се, има психологически елемент в цялата тази работа. Разбира се, също и при мъжете. Няколко думи. Вярвате ли на цялата тази рекламна палитра на всякакви, да не кажа стимуланти, но лекарства, които подобряват освен качеството на живот, състоянието на простатата, потентността и така нататък? Доколко пазара е наводнени с фалшиви послания? Трудно ми е, но съм против подобни реклами, защото българин обича да се самолекува. Да. Ако бъде прегледан, аз лично нямам нищо против подобни продукти. Ето, има едни прекрасни препарати като Бриз, Простасист и други, без да правя реклама, разбира се, които в началния етап дават добър резултат за облегчаване на симптомите, но не излекуват. Те са природни продукти, нали? Природни продукти, да. Вие се държите на класическата терапия, на лечение, така. Имаме протокол. Точно така, по при леки форми даваме фармакологично лечение и то фитопрепарати ги наричаме тези. Примерно екстракт от африканска дива слива, екстракт соев и така нататък. След което има други препарати. Алфа-1 блокери, тет-алфа, т.е. алфа-редуктазни инхибитори, алфа-блокери и така нататък, които също са в домена на нашата терапия и при определени критерии се предлагат различни процедури и хирургични интервенции.